Plenty. Ще вам злочвам микрофона към другата стая да чуете как криве Симона. Сега ще запише как кривеш. Да се има. Няма да се качваш на маста, виж как си изгризала бедероната. Какво има тук на маста? Нищо няма. Не, бафо. Ти нали яди бафо? Един иска майка си, другия иска вуйчо си, леля си и баща си. Тати, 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 тати. Виж какво направим, вафлата сега ще разпилеш тук всичко, една цура като дойде ми изби.